Здравейте, хора! Днес ще отваряме Queens. С това не съм го опитвала. С ягода и банан. И Валери Тасев ще дойде. И той тук. И той ще пробва от ягода и банан, отново го казвам. И има нещо, пише на капачката. О, да. Да. Сега ще го отворим. Много лесно се отваря. Пише. Знам, че си жаден. Знам, че си жаден, пише. Не се фокусира. Знам, че си жаден, пише, но на камерата се вижда нещо размазано. Стана много куче. Ще имам след малко една котка. Как нещо казвам на YouTube ли? Давам му 10 от 10. Куче голямо влези. Няма нищо. Колко му даваш? 5 от 10. Аз 10 от 10 много ме харесва. Значи е за мен. И последвайте ме за други видеа и напишете, искате ли тази година да ви заведа на море. И от нас, чао!